Добре дошли в хотел Джо Педала на лазурния черен бряг. Вие ще намерите спокойствие, спа процедури, народни танци и много веселие. Запознайте се с нови хора, жени, мъже и обратни. В фоайето на хотела намерете уникалната ни машина за кафе и презервативи. Заповядайте от 17 юни до 17 май. Ексклюзивни дни. Вземете едно, платете 3. Довиждане от слънчева Варна. И знайте, при нас настроението значи всичко. Очакваме ви!